Здравейте, деца! Как сте днес? Днес ще говорим за нещо много важно за всички нас, а именно семейството. Замислили сте се колко е важно то? Семейството е не само хората, с които живеем, но и нашите предци, които са живели преди нас. Днес ще научим как да подредим всички тези роднини в нещо, което наричаме родословно дърво. А знаете ли как наричаме родителите на нашите родители? Баби и дядовци. Браво, деца! Днес ще се научим не само как се наричат всички тези роднини, но и как да ги подредим в родословно дърво, така че да можем да виждаме връзките между всички нас. Но преди да започнем, нека играем една игра. Играта, която ще играем, се казва Търсачи на роднини. Идеята е следната. На всяка плочка има нарисувано усмихнато лице и зад нея се крие член от семейството. Аз обръщам плочка, а вие познавате кой е този роднина. Кой е този роднина? Ще ви дам малък жокер. Този човек винаги носи шапка и има специални очила за четене. Дядо, правилен отговор. Тя често ви плете шапки и шалове за зимата. Баба, точно така. Нека видим кой е следващия човек, който се крие зад плочката. Кой е този човек, който винаги се грижи да поправи нещо, когато е счупено? Браво, деца! Това са вашите бащи. Кой е брат на вашия татко или вашата майка и често ви разказва забавни истории? Чичо. Кой винаги ви помага с домашните и се грижи за всичко вкъщи? Да, деца, това е мама. Коя е сестрата на вашия татко или майка, която винаги е мила и ви носи подаръци? Леля. Коя винаги играе с вас къщи и с коя понякога се карате, но после се сдобрявате? Да, това е сестра. Кой обича да игра на компютърни игри или да строи неща с вас? Да, деца, това е брат. Кои са децата на вашата Леля и Чичо, с които често играете на семейни празници? Да, това са вашите братовчеди. Днес ще се научим какво е родословно дърво и как то ни помага да разберем връзките между членовете на нашето семейство. Запишете в тетрадките си като заглавие на днешния урок родословно дърво. Отворете учебници си на страница 6. Деца, представете си едно дърво, но малко по-различно от обикновените дървета. Вместо листа и клони, на него са изобразени всички членове на нашето семейство, като започнем от най-възрастните и стигнем до най-младите. Нека наречем семейна пирамида. На върха на семейния връх са най-старите членове – нашите баба и дядовци. Това е защото бабите и дядовците са началото на много от нас в семейството. Те са първите, които създават семейната история. И от тях започват всички връзки надолу. Под тях са техните деца, нашите майка и татковци. Най-отдолу сме ние, внуците. Ето така изглежда родословното дърво. Родословното дърво или семейната пирамида ни помага да разберем как са свързани. Баба и дядо са тези, с които започва всичко, а ние сме продължението на тяхната история. Нека запомним, че родословното дърво може да има различни форми, но при този вид пирамида баба и дядо са на върха, защото са най-старите и са в началото на семейството ни. И благодарение на тях всички ние сме свързани в едно голямо семейство. Запишете като първа точка родословно дърво. Сега нека погледнем страница номер 7, задача 1. Сега нека да поговорим за различните роднински връзки. Например, как наричаме сестрата на майка си? Леля. Точно така.
А братът на баща ви как се нарича? Брат. Браво, деца, справяте се страхотно. Запишете втора точка. Род. Запишете в тетрадката си думичката род и да поясним какво означава. Род означава всички хора, които са свързани с нас по общ произход. Родът не включва само родителите и децата, но и бабите, дядовците, техните предци, лелите, чичовците, братовчедите. Затова е важно да знаем кои са членовете на нашия род. Погледнете учебника на страница 7, упражнение 3. Ето един интересен въпрос. Каква е роднинската връзка между момчето и момичето? Ако майката на нейната майка, на моя баща, каква е тяхната връзка? Първо, нека да намерим коя е майката на нейната майка. Това е бабата по майчина линия на момичето. След това в условието се казва, че тази жена е също така майка и на моя баща. Това означава, че тази жена е баба по бащина линия на момчето. Ако една и съща жена едновременно баба по майчина линия на едното дете и баба на по бащина линия на другото, това означава, че двете деца са братовчеди. Браво, деца! Запишете трета точка фамилни имена. Сега ще говорим за фамилните имена. Знаете ли, че фамилното име се предава от поколение на поколение и показва принадлежност към един и същ род? Например, Иванов може да е фамилия, която идва от някой прадядо, който се е казвал Иван, или от професията, която е работил. Например, Шивачев, Хлебаров. Това, което виждате в презентацията, са стари фамилни албуми, които всяко семейство пази и се предава на следващо. Сега ще поиграем една игра. Играта се казва фамилни имена по букви. Аз ще избера буква от азбуката, а вие ще се редувате да казвате фамилни имена, които започват с тази буква. Всеки от вас има само по 5 секунди да отговори. Първа ще започна аз. Буквата В. Великови. С буквата К. Красимирови. Иванови. Петрови. Георгиеви. Младенови. Стефанови. Борисови. Страхотно се справихте, деца. А вие знаете ли откъде идва вашето фамилно име? Ако не знаете, попитайте вашите родители. Отворете учебната тетрадка на страница номер 5, задача 1. Избройте своите роднини и разкажете нещо интересно за тях. Браво, деца! Много интересни истории. А сега нека да обобщим какво научихме днес. Научихме кои са членовете на нашето семейство, как се наричат членовете на рода, откъде произлизат фамилните имена и защо човек без род е като река без извор. Сега имате две задачи за домашно. Първата е да направите родословно дърво на вашето семейство с помощта на вашите родители. Моля, запишете си ги в тетрадките. Учебна тетрадка, страница номер 5, задача 2. И разтълкувайте следната пословица. Брат не храни, но тежко му, който го няма. Учебник, страница номер 7. Благодаря на всички за участието и до следващия час.